агресивно себеотрицание. Ето как направих гипсов калъп и гипсова отливка. Започваме с отливката. За да не залепне новия слой гипс върху гипсовия калъп, предварително намазваме калъпът с веро или течен сапун. След това намокрям гипса, за да разтворя малко по малко верото или течният сапун. А това е забавната част. Вече имаме ухо. И гипсовата отливка е готова. Заглавието агресивно себеотрицание трябва да покаже болка и сложна емоция. Когато човек отхвърля себе си, същността си, изпитва срам, отвращение и отричане на собствената си идентичност. Да вървиш сам срещу себе си. Гневът се разпръсква и събира, канализиран към теб самия. Той виси окачен над теб, нависоко в твоя дом, гледа леко надолу с разочарование, без прошка към самия себе си. Чао и до следващия клип!